Здравейте, аз съм Шаро Хекси, добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Да видим каква ще бъде и темата Engine, Bucket, Potato, Box и Pool Table. Ами, какво ще бъде? Нека бъде Pool Table. Хайде! Моля! Ще правим кофа? О, колко интересна тема! Така, ще я направим от метал. Само че, знаете ли какво ще направя аз? Няма да правя само кофа, а ще направя един човек, който държи кофа, за да мога да спечеля. Това ще бъдат неговите крачка, по-скоро обувки, след което започвам да вдигам и панталона му нагоре. Чакайте. Така трябва да е темит. Хайде бе, много съм крив нещо днес. Бум, 1, 2, 3. Ето толкова. След което ще направя и тениската му, нека бъде в червено, ето така, бум, вуаля, след което ще му направя ръцете, не, първо нека му направя главата, една от моите класически глави, че това нека бъде бейс цвета, след това черно, няма, нека бъде в лявата страна, за да гледа към кофата. Имах проблем с главите, по-скоро копченца, които ми бъгваха, я да видиме. О, оправили са се, супер! Така, сега да направим и ръката му. Ето така. Тук ще държи кофата. А тук не знам какво да направя, всъщност тук може да направя прилепена на ръката просто. След което да взема това. Сега да направим една мини кофа, която да бъде пълна с вода. Ето така. Опси. Може да я направя малко по... Също знаете ли какво? Ето така ще я направя. И... вуала. Ще пусна малко и надолу. И нашата кофа е готова. Не направих много симетрично, но това няма значение. Сега да направим и дръжката, която ще бъде направена от Iron Bars. 10 години по-късно аз се сетих от какво искам да направя. Ето така. Сега вътре да напълня вода. Къде бяха кофите? Ето тук. Ето е и водата. Пълня. Сега трябва да направя нещо друго. Ето така. Тук ще сложа цветя. И те ще бъдат уж поливани. Имам една минута. Демит. Ми... май се наложи да направя само едно цвете. Ето така. Едно... добре, и това ще бъде на тази страна. Ето така. Нека избера обаче друг цвят. Да речем ето този. Хоп. Ще бъде направено обаче малко по-различно. Всъщност така изглежда доста по-добре. Нека го направим така. И нашият човек ще полива цветя. Не знам какво друго да направя, мисля, че се справих с темата и сега е време да видим какво са направили и останалите. Тук имаме просто една кофа леле, той е направил почти като моята, дето прелива вода. Ами, нищо интересно, няма да гласувам за това, няма да дам бонус точки на опонентите си. Имаме кофа с вода.
Е сега моето, ако не спечели, просто трябва да си удържа главата. Отново имаме кофа с вода. Всички ли са направили просто кофи? Дават гуд за това. Още кофи! Света не е само кофи, бе, пичове! Имайте малко въображение! Ако моето не спечели, не, наистина. Това ще бъде много зле. Какво трябва да е това? Някакво китайско послание? Пращат ни джихадисти, не! Помощ! Така. Още една кофа, която е празна. Защо не си я напълни, бе? Въздух ли ще носиш в нея? Така. И да, тепих за това! Дароха, всъщност не пика, легендари някой даде. И на това ще има легендари. Значи, ако този пич не ми даде на мене легендари, ще го утрепя. Сега ще го следя. Ще следя какво държи. О, пълна с мляко. Но млякото не е от вълна, брато. Трябваше да са овце. Това по-скоро ми прилича на чиния с завода. Нека си изкъпя малко в нея. Хайде, кола съм аз! Оф, може би последен ще съм. Е, още една кофа, пък и мире ме няма. Наистина ще бъда последен този път. И вуаля! Хайде! WiseGuy.com. Ком си бил? Защо ми даваш? Шибано! Good или окей? Okay? Не мога да разбера какво не ти хареса в моята шибана кофа. Това дори е 2D. Аз съм на... What? Колко точки? 67! А, не! Значи... Играта днес си направи подигравка с мен, косата ми е застанала ужасно. Демит! Това е дискриминация! Няма значение, до тук ще завършвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да наместите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и върчагахте. Бай-бай!